Ако беше дошъл да говори като мъж, ти нямаше да Имаме отбор за топ 3, а ние сме 8 и падаме от Царско село, от Етър, Арбоко, Пловдив, от Арда, от Славия, където Славия минаха 3 пъти центъра. Трябва промяна! Аз ви казвам нормално. Утре сутринта се взимат някакви решения. Утре сутринта Дойде Сашо етапа, говореше за как ще връща хората на стадиона. Уволнихме го. Дойде Сашо Томаш и той ще иш да връща публиката. Оставяме 500 човека и 500-те викахме оставка. Оставяме последните най-верните фенове на стадиона. Това не са търпи вече. И не желаем Томаш да е треньор. Точка. Искаш му оставката като шеф. Казваш му, подаваш оставка, бе! Не можа да справиш. Това е срамно. Стара Загора да има 500 човека. Нямаш казвам на вас, имам плова на ремените да прави глупи за вас. Има си? Да? Там че не, това е начина. Това е начина. Това е начина. Ти знаеш, че аз вправ, где не се оставал на стадиона. Да, не се оставал. Сравнение с вашите заплати. Защо говориш за това?
Защо говориш за заплати? Защо говориш за заплати? Защо говориш за заплати? Откъде знаеш, че никое време тук? Откъде си запознал тия неща? Защо не защо преди да се навън на самонадион? Откъде знаеш за заплати? Как говорим само с самонадион? Знаеш за заплати? Мирчев, защо си умива ръцете с тебе? Пак хората нямат към тебе. Той, защо ти прати тебе тук? Ама що скочи на мене, аз го да питам? Що скочи на мене? Това е причината. Поканих те да не знаеш. Стана ли окей? Нищо повече не съм ти казал. Нали? Ема, чакай сега, уважение. Аз те уважавам, ама ти не му уважаваш. Аз не те уважавам. Без да такова, без да скачам. Просто ти казах, нали? И всичко стана, което му коментирахме. Ама ти скачаш нещо. Господин Грунев, само да ви кажа нещо. Вие знаете ли какво каза на сесията? Чухте ли му интервюто? Да го чуеш, не го чуеш. Аз ще ви го кажа. Човека каза, ние сме на правилния път. Гледайте го, тук би си балази. Ние сме на правилния път. Тази вечер още отстраня водещи играчи. Това нормално е. Да, не ви трябва да кажете, господа, не ставате да ви пръстите. Вършим се работа, но съгласен.
Днеска свършиха ли си работа? Аз като ти работя, няма коня да е!
Учите си визове, да се отидем ние.